Добър вечер, дами и господа! Отново сме се събрали в тази невероятно голяма зала, за да наблюдаваме шоуто на века. Но нека играта започне! Майки, запушете ушите на децата, защото това е бруталния! Стоп! Всеки пита кой си ти, бруталния! Виждат моите очи, замръзни! Но нека ритъма се включи върху него да каже, че... Ето почвам отново, странни рими да бълвам, да бълвам. Всяка дуба повъща попивам новия стил. Като шашка котил, ще ти гръмне главата с 1000 вата. Чувам, за мене пак се говори. Носят се слухове разни, често силен на празни. Се опитват да ме спрят, но не и този път. Да съм високо поставен, от бяло злато направен, изправен. Моля за малко внимание. Гробно мълчание, тук от трона се обръщам с апел в този час. Вложете малко страст, все пак бруталния е пред вас. Това беше бруталния, а сега на ринга излизат от София с общо тегло 187 кг Хикски! Straight from София Зул, истинския шанс с Хиксти. Моето клуб, кажи здравей на тази гилотина. Устрието тежко е, направено от рима. Палачите сме ние, а тук сме мнозина. Един или стотина в най-студена зима. Не може да ни спре дори и най-великата комбина. Разбирате, не се застава сред лавина. Хей, брате, нека да им кажа, дай ми микрофона. Хит сред хит, ще ти гръмне кръстофона. През косатата ще минем като експресния влак. А шибаняците праха ще тишат това. Ако искаш пък купон само терени дай. Без това ти ще забитлиме, това без край. Заедно с нищо и с стрими в главата. Ще разплатиме квартала, ще тривиме мърлалата. И с шибаняците ще спрем. Погава ли те ще ги спрели, ще умрем. Но няма да ви се дадем. Да се държим един за друг е нашия истински шанс. На този остров да се издигаме тук с личия помощ, освен на Господ. Проблем със собствени усилия, потреба или без. Защото всичко сме фамилия, един заедно всички. И всички към едно, а той е нормалният живот на нашето общество. Войнат единак, непобедимият, несъкрушимият Жмуда! Да бермуда, на моята вила, която е като храна Буда. Тука при нищо купон е в квартала. Ще го сринеме, като Карлос чакала. На втори рун започва и си вече без глава. Защото не знаеш, че скалата ми е баща. В хип-хоп борбата аз съм най-добрия. Не крия, с моя римов автомат ще те убия. Като принца си ще те направя син. Римови шамари ще се бие от София до Пекин. И никой няма да може да ме пребори. По-усилен съм даже и от Симеон II. Че ти бе, майка, че ти бе. Залата е окъпана в светлина и нищо чудно между четирите мъжета са светците! Опасна ситуация, колкото и не тъжиш, тука няма грация. Тъпа да ни нация, плачи за кастрация. Седи си мушката по никва акация. Рапа се превръща в някаква помия. Колишки проститутки, дай хартия да се изтрия. Сигара ще свия, пак ще се напия. Затъргала ще свия, а ще те открия. Люба за хип-хоп! Люба за хип-хоп! Люба за хип-хоп! Люба за хип-хоп! Борба за думи, борба за територия. Светците атакуват в тежка категория. Смъртоносен ритъм, брейкденс, графити. Тук са лошите момчета от София Сити. Хип-хопът е изкуство, не е състезание. Въздуста е нищо, щом няма съдържание. Контрабанда на рими и измислени страдания. В главата имаш шум и купави послания. Борба за хип-хоп! Борба за хип-хоп! А сега петкратните носители на Месингови крик. Примата изпразнени от съдържание. Нищо! Някой казва, че съм бърт, някой казва, че съм мек. Но все пак си оставам услужлив човек. За Бобоско ще лекувам, има лек. За всяка болест вместо билка има подходящ човек. Ще накажа всички твари, някои млади, други стари. Дето все още си мислят, че хип-хоп е град в Унгария. Аз напредвам в стила си, влежа повече от развитие. Като мобил те раста, а пък имам и покритие. Това ми дава сила да продължавам да се боря. Хип-хопа да развих сред по-голяма аудитория. Който мисли, че съм луд, да заповяда, пак ще спра.
оборя всяка теза, хипотеза, аз успешно ще оборя. Баба баба хваща микрофона. Благодарение на мен земята се върти и хич не ме е баба. Кой ще взима, кой ще дава, пия мляко и без да имам право, теб ми става. Оле, хайде отвори очички, за да ме видиш. Оле, отвори ушенца, за да ме чуеш. Оле, разтвори ръчички, за да ме вземеш. Оле, разтвори ръченца, за да ме поемеш. И бах море, плавателя е плувал в море от мои рими. От това започвам темата за хип-хоп, а нашу мен прости ми. Извини ме за това, но то се случва и така. Просто избира от моята душа. И стилът ми е по-стар и от Лили Иванова. А ето че излизам с тази песен чисто нова. Ще гледам от високо всеки как забърва качи. Как рапари играят на стражари и апаши. Бог да ги благослови и съкъл да ги дари. Да всеки от тях да спре да пея, да почне да твори. Би ги псувал до зори, но не ми прилича. Ето сега в този момент само сцената ме привлича. Светлините ме огряват пак. Хората в клуба са на крак, дебели женски дупета, въртят се в такт. Това е живота, от всичко трябва да се опита. На който не му стиска, нека се омита. Ето че дойде и моят ред. Да застана най-отпред, да избавам този куплет. Като римов атлет, точно в пет без пет. Всичко ще ми е наред, защото с моят поет ще размазваме подред всичките позиори за авторитет. С хип-хоп разбиваме иллюзии навред. Всеки става разноглед, но нещо май не е наред. Що му иски, то ми не е след. Нервно паля джойнто спироет. Но за мен той не е мета, просто мозъчен делот. И сега за етикет всички маски в разцвет. Явяват се на изпит в моят секс университет. Понеже падам си естет и завършвам този сюжет. Подкамбаш ви за бесни партита вещец. Тази вечер слушахме хит стрим, бруталния жмурен свет си да и нищо. Но нека все пак накрая, преди да се разделим, аз Крум Берков да ви кажа истината. Преди няколко години по каналите любими, без да има смисъл, без да има рими, заребиха домакини със съпълени комбини. А сега не знам, разбрали разни мозъци се спали. Гледат мъжки сериали, поломяват ли едва ли. Там безмозъчни вандали с тела като чували. Гледат всеки да се хвали. Гледам с кабели парали, ракиши и скалата. Да ги еба в устата, що побъркаха децата. Да ги гледат по нощята на България. Земята потреперат ягорката, щом развяха знамената на Америка бубната.